Здравейте във втората част на предаването. Днес със Светлана Йорданова си говорим на тема лечение на зависимостите в България. В първото предаване разгледахме основните разлики между леченията, видовете лечения. Говорихме малко повече за детокс, за да стане ясно, за детокса, че това е първият етап за лечение. Говорихме малко и за по-дългосрочна терапия. Дългосрочните терапии. Сега искам във втората част да обърнем внимание малко на така наречените интензивни курсове, които са основно за мотивирани пациенти, мотивирани да се лекуват. Ще започна с това първо, за кой е подходящ такъв тип лечение? Както вече споменахте, че важната част и важната съставка на тези курсове, това е мотивирано и аз ще добавя доброволно осъзнаване на пациента, че той има нужда от помощ. А това значи ли, че в такива програми не се включват пациенти с външна мотивация? Те могат да бъдат външно мотивирани, но решението задължително, за да могат да преминат през този курс, трябва да бъде тяхно. Значи, да, обикновено, в по-голямата част от случаите, пациентите са поставени в условията, когато близките, например, им казват, чакай малко, ти през последните години това се случи в нашия живот, ти така се промени под въздействието на алкохол, наркотици или хазарта, това всичко се отрази върху нашето семейство, направила съм консултация с специалистите по отношение на зависимост, мисля, че трябва да се обърнем за компетентна помощ и тогава вече пациентът, който много често осъзнава последен, че има вече развито заболяване, започва да размишлява по въпроса дали и как може да премине през лечение, за да може да промени ситуацията, в която живее и понякога да запази дори и семейството си или да запази комуникация с най-близките ги хора. Това е когато става въпрос за външна мотивация. И както вече споменахме, такива пациенти, които идват мотивирани да променят живота си, те на практика имат нужда само от интензивния курс на психотерапия. И тук, ако ми позволите малко повече, ние сме единствения такъв, сме организирали, в България са единствени курсове, които са организирани за интензивна психотерапия по модел Миннесота. Имала съм честа да участвам във вашето предаване и да разказвам относно модела Миннесота. Той вече втора година работи в България. Имаме голям екип от обучени терапевти, изключително и само, които работят по този модел. Наталия, ти също си част от този екип. Да, също имам честа да съм част от този екип и искам да кажа, че всъщност по този модел не са квалифицирани много терапевти в България, което прави наистина това нещо, този интензивен курс по модел Миннесота го прави много ексклузивен от гледна точка на това, че е доказана и неговата ефикасност. Точно така. Това е световно признат модел, който работи години, повече даже от 70 години работи в Американските Съединени щати, повече от 30 години работи в цяла Европа. Ние сме го, така да се каже, докарали от Полша, където има над 1000 центрове, които работят изключително интензивно в психотерапията, интензивно в рамките средно на 6 седмици. В по-крайни случаи, тогава, когато пациентът бавно се повлиява от психотерапия, се налага срока да бъде удължен до 8 седмици. Но важното в случая, важната разлика между центрове, които предлагат дългосрочен тип терапия и основата им трудова терапия, че в такъв тип курсове основата е само психотерапия. Ако може ли да ни споделиш структурата на дена, как протича при тогава, когато си на работа? Да, структурата на деня е следната. Естествено, имаме си разделение на делнични и почивни дни, като от понеделник до петък структурата е доста по-натоварена. Сутринта започваме с групови занятия, с групова терапия. Първата група има в 9 сутринта. След това имат кратка почивка. Така между групите имат възможност да си вземат малко въздух пациентите. За деня има общо 4 групи. В някои от дните, определени по график, съответно са включени
и лични терапии с личен терапевт, което аз много пък държа на това да наблегна, защото виждам ефикасността от личните терапии и колко им е важно за пациентите да имат личен терапевт. Естествено, в екипа всеки един е с неговия си подход и с неговата си полезност в груповата терапия, но когато говорим за лична терапия, там е мястото на пациентите, където се разкриват напълно. Създава се това доверителна връзка. Това е идеята на този модел, индивидуалният подход. Индивидуалният подход още от момента на постъпването на всеки един пациент, тогава когато се създава негов индивидуален план за неговото здравене, защото пациентите идват с различни потребности и нужди. И това е работата на личните терапевти, да могат да идентифицират заедно с пациента тези негови нужди и потребности, да съставят един план на неговото здравене, за да се знае по времето на този интензивен курс какви резултати на краен етап той трябва да постигне. Точно така. И тъй като моделът Минесота основно, когато хората чуят, нали, групова терапия, те си представят, нали, само единствено... Всеки си говори каквото да. му дойде на главата, споделят си истории и това е. Да, и просто само работа в група не е така. Даже напротив, аз мога да кажа, позволете ми да издам малко от кухнята информация. Това е целта. Даже по преценка на екипа решихме и да увеличим въпросните лични терапии, които са за седмицата, защото просто от статистиката, която виждаме, нали, това, което като ефикасност и резултатност на пациентите, просто преценихме, че те имат нужда от още и съответно им го даваме. Та в нашия курс ние максималното, на което отделяме вниманието, това е точно тази нужда от психотерапия, индивидуално и групово, като дори груповите терапии, които минават, причупват се през индивидуални задачи, точно които така. Всеки един от пациентите има абсолютно всеки ден. И понеже създаването на условията в такъв, за да преминат пациентите ефективно този курс, също са много важни. Аз съм подготвила няколко минути с кадри, за да може да покажем в какви условия е добре, поне това, което ние сме създали, адаптирано към нашите пациенти и към нуждите, след една година работа, нали, да създадем такава среда, в която да бъде максимално ефективни. И ако ми позволите да ги покажем. Добре, тези кадри. Нека да видим кадрите тогава. Аз ще ги коментирам. Това е къщата. Първо, едно от най-важните условия, които трябва да се спазват. Такъв тип курсове трябва да бъдат максимално отдалечени от градската среда. Защо е максимално отдалечено? Защото не трябва да има допълнителни изкушения. Средата трябва да бъде максимално уединена, спокойна. Настаняването в нашия център се случва в двойни стаи, които са комфортни, уютни. Настаняването може да се случи всеки ден от 9 до 21 часа, защото екипите ни са постоянно на работа. Ние имаме минимум по 3 терапевти, които работят в центъра постоянно. Така изглеждат подредени стаите. Наистина държим и създавайки така условията за този център, държахме да се спази едно от най-важните условия, че трябва да бъде уютно и комфортно. Какво виждаме в момента? В момента виждаме кадри от междуетажните пространства и от стаите, понеже те се намират на различни етажи, на втори и на трети етаж. Има всичко необходимо в стаите? Абсолютно всичко необходимо. Сега това е едно общо помещение, което нещо като наша дневна, в което е този голям кът, който е предназначен за гледане на телевизия. Той също е много уютен и удобен. Имаме библиотека, която постоянно се обновява и се подновява. И никак не е малка. Ние за наша радост имаме пациенти, които много обичат да четат и те тук наистина имат възможност дали в
общите помещения, които са в дневна, или в своите стаи. Имаме едно хубаво изградено барбекю, което също много се ползва за игри на шах. Други такива игри, в които могат настолни игри, в които могат да участват двама или трима от наши пациенти. Това ни е един от кътовете за хранене. И отново, като държим храната да бъде наистина качествена, това са кадри от терапевтичната зала, това е изграден, важно е възстановяването на здравословните, на физическото състояние също е много важно. Ние имаме голям фитнес център, който е изцяло се предоставя извън терапевтичния процес, нашите пациенти да имат възможност да го ползват. И всъщност... Тераси има на повечето. Да, всичко е направено така, за да може пристоят. Нашия принцип е следния. Пациентите ни достатъчно страдали са през последните години, за да им се налага да страдат и в едни аскетични условия, които да ни им харесват, да продължават да страдат и по времето на тяхното лечение. За нас е важно техния пристой да бъде максимално ефективен и комфортен. Комфортният пристой, виждате, че не става въпрос за лукс. Изключително става въпрос за това да бъде всичко подредено приятно, да им бъде, да им се прииска да прочитат една книга, когато се налага да гледат тематични филми, това също да бъде в едни комфортни условия. Когато имат терапия, те да бъдат изцяло в помещения, които са отделени специално за терапия и са пригодени специално за терапия. Да, аз мога да потвърдя, както и за индивидуална, така и за групова терапия. Ние имаме отделни две помещения. Тогава, когато трябва да се работи успоредно с две групи. И храната, на която наистина държим да се приготвя в центъра, също е много важен елемент от тяхно възстановяване. Защото, особено след преминаването на първата седмица адаптация, пациентите започват да си възстановяват вкусовите качества, започват да приоткриват вкуса към храната. И да им се връща и апетита. Голяма част от нашите пациенти имат нужда от това да си възстановят, буквално да си възстановят теглото, защото са много изтощени. Особено тогава, когато става въпрос за пациентите в хронична фаза на заболяването. Наистина, понякога се случва пациент за 6-7 седмици пристой при нас да качи точно толкова килограми, 6-7, което за тях е много добре, защото те си възстановяват жизнените си сили. Влизайки в фитнеса, те имат възможност да спортуват, да тренират всеки ден. Винаги имаме някои от пациентите, които е малко по-напред с физическите натоварвания и може да помогне на другите така по-бързичко да влезнат в крак. Насърчаваме... Само за храната и за съня, това исках да добавя. Много често на мен пациенти ми се оплакват, нали, колко са качили, как сега вече трябва да почнат да тренират пък, за да свалят. Аз много често им казвам: хранете се, наспете се добре, защото в годините на употреба организма ви е имал дефицит и на сън, и на храна. Така че сега организма просто си го иска. Им казвам: наспете се хубаво, нахранете се добре, за да се чувствате добре. И когато говорим за наспиване, при нас задължително се работи и се спазва един режим. Да. Спазва се, не всеки път е... Спазва се, да. Ето, например, сега скоро ще минем на вечерен зимното време, до 10 часа се ползват общите помещения, след 10 часа. Вече всеки има възможност в неговата стая да си подреди мислите, да направи задачите за следващия ден, което също е много важно. Нека да кажем, че това не го правим с цел на пациентите да им е дискомфортно, а напротив, точно обратното, да им се създаде предпоставка да бъдат наспани, отпочинали, да бъдат малко насаме със себе си, да могат да се свържат със себе си, да си дадат сметка какво се е случило през изминалия ден. Защото когато са в група долу, те се шегуват, говорят, разсейват, в което няма нищо лошо, ние по никакъв начин не ги ограничаваме от това, но идеята да
бъдат на спокойствие и на тихо в стаята е първо това да се свържат със себе си, да бъдат отпочинали на спани, за да могат съответно да бъдат адекватни и на 100% в терапията. А защо е важно всъщност да бъдат отпочинали? Аз бих добавила, тъй като работя с пациенти, когато пациента навлезне в терапията, неизбежно се отварят процеси. И най-вече тези емоционални състояния, през които минава пациента по време на терапията, са доста изморяващи, дори чисто на физическо ниво. Това, което се случва, този катарзис емоционален, през който минават, няма как да не ги изморява. И това е нормално. И ние им го обясняваме. Не всеки път се приема, но след първата седмица общо взето вече те самите свикват на този режим да стават рано, да закусват, да обядват, да вечерят, да имат следобедна закуска и да си лягат на време. И наистина след време се чувстват добре. Някои много, много важни нюанси, които ние спазваме в техния режим. Това е ограничено гледане на телевизията, което е изключително полезно. Дори и от дома след това да го упражняват, за да не се злоупотребява. Много често, прибирайки се от дома, ние включваме телевизия като фон, което определено не се отразява добре върху психологическото ни разтоварване. И ограничено ползване на телефоните. Това е нещото, което може да се приеме като допълнителен бонус при преминаването на този курс, защото телефоните, здравословното ползване на телефоните е общо взето не повече от 2 часа на ден. И точно това се осигурява на нашите пациенти. Между 19 и 21 часа те ползват своите телефони, имат възможност да си проверят поща, имат възможност да си влезнат в социалните медии, да си поговорят с близките, да се видят, ако трябва с тях да осъществят видеовръзка и да ги поканат събота или неделя да им дойдат на посещение. Една от съществените разлики между интензивния курс, който организираме, и центрове за психосоциална рехабилитация, които работят в България, че ние не ограничаваме контактът на пациента с близките му и по този начин не се налага да има процес на ресоциализация след приключването на курса. Малко, че той е достатъчно къс, между 6 и 8 седмици максимум, но и наистина контактите, всекидневните контакти, които те имат, заедно наблюдават процеса. Пациентът преминава през интензивния курс в клиниката, близките междувременно се подлагат на семейна терапия в курс по съзависимост, те заедно наблюдават тази промяна в себе си. Много често споделят пациентите, че след първата-втората седмица престой, те започват реално да усещат промяна в тяхната комуникация, което е много важно. Те виждат разликите един от друг. Разликата, да, което става всъщност с осъзнаване. От едната страна пациентът осъзнава какви са били неговите дефицити и проблеми в общуването с близките и той започва да налага корекции. От другата страна пък близките, когато преминават през този курс по съзависимост, ясно осъзнават какво до този момент, какво не е било ефективно в тяхната комуникация и заради какви точно ситуации в тяхното общуване се стигало отново до употреба или игра. Нека да кажем, че тук нещата не са толкова розово. Някой път се отварят и процеси, които са негативни. И те самите и близките, и самите зависими преминават през състояния, които не са им особено приятни. Аз тук искам да вметна, че по принцип е хубаво, че това се случва по време на лечението. Първо, защото близките, преминавайки курса за съзависими, могат да зададат своите въпроси там на терапевта, който работи с близките и да разберат и да получат разяснение какво се случва, а самия зависим, преживявайки такива кризисни ситуации, той е в защитена среда. И научава се да ги отработва екологично за себе си. Да, защото винаги има терапевт най-малкото при него, има групата, подкрепата на групата, която е всеки ден там. Принципно се счита, че не е добре пациентът постоянно да бъде в едно добро състояние, когато преминава през психотерапия. Със сигурност не е добре. И както, нали,
в нашия колектив се шегуваме, че всяка една криза, това е един ресурс. Ние когато... се радваме на кризите. И се радваме, да, и се радваме. Ние не се притесняваме от това, когато пациентът нали, започва да изважда някакви проблемни ситуации или нещо се случва защото в неговия живот. Защото знаем, че е полезно. Точно така. Тогава максимално се отделя внимание точно на негово, на този пациент. А с него, ако личният му терапевт в момента не е на работа, работят дежурните терапевти и по този начин тези кризисни ситуации се отработват и наистина те осъзнават, че в обикновена среда обикновено тяхната реакция на тази ситуация щеше да има, да бъде употреба. Докато тук те се научават за първи път от много години правилно да реагират и да си отработват тези емоции без да си нанасят щети. Както аз казвам, има и друг начин за справяне с емоциите, освен употреба. Освен употреба, да. И точно това са нещата, които те научават. Понякога ни се случва да празнувам рождени дни. И това са много интересни моменти, в които, например, нашите пациенти започват да разбират, че дори и да празнуваш някакъв много хубав празник, може да стане весело и готино, дори и без употреба, без алкохол, без наркотици, без изобщо да ти се налага някаква външна стимулация. И това е наистина много приятно. Това пак е част от моментите, когато процес. Се тестват. Самите да, пациенти се тестват как биха реагирали в подобна ситуация навън. И пак казвам, това е добре да се случва по време на лечението, в центъра, в защитена среда, защото каквото и да се случи там, винаги има някой на среща, който да им каже помощ, било то човек от групата или дежурен терапевт. Така е, има още няколко така специфични професионални нюанси, че при определени случаи при пациенти, а ние препоръчваме по времето на терапията да излезнат за няколко дни, да се върнат в семейството си, да поживеят ден-два като отпуска и да се възвърнат при нас вече с това обикновено към края на терапевтичния процес, за да може отново да се доработят и да се тестват, да се тества реалността и да се доработят тези дефицити, които те считат, че все още не могат да отреагират правилно на някаква ситуация. Там вече в тази отново защитена среда в която помагат едни много компетентни терапевти, а те могат да го отработят без да си нанасят щети. Много ви благодаря. За съжаление ни приключи времето за днес, но ще ви поканя отново. Винаги с вас разискваме много интересни теми и ще се радвам да приемете отново моята покана. Предимството е, че вие работите и опитът ви е безценен. Работата по това да разградим тази стигма в обществото и всичко, което се насочва в тази посока е добре дошло и аз мисля, че такъв тип предавания, такъв тип теми, които развивате, наистина е от голяма помощ и това се забелязва по техните въпроси, които получавате в предаването. Интереса, да. Наистина. Интерес. Благодаря ви отново. И аз ви благодаря. Драги зрители, благодаря ви, че бяхте с нас и този петък. До скоро!